За да може да разберем тази тема, с която започва учебния материал по български език за 7 клас, ние трябва да разберем какво означава медия. И това може да бъде определено с една единствена дума, и това е думата посредник. Медията е посредник на информация между онзи, който създава различните видове съдържание като цяло, и този, който я получава. Зрителят, читателят, слушателят. Има различни видове средства за масова комуникация, и това са вестници, списания, радио, телевизия, интернет и социалните мрежи, които са последното явление в медиите като цяло. И всеки един от нас използва изключително много социалните мрежи, но като цяло традиционните такива са вестници, списания, радио, телевизия, интернет и социалните мрежи са сравнително ново явление, но както всеки един от нас може да предположи, те в известна степен и не в известна степен, а в огромна степен всъщност доминират медийното поле, ако може така да се каже, и като цяло средствата за масова комуникация. Тоест, медийният текст се разпространява чрез ето тези тук различни видове средства за масова комуникация. Ние трябва да кажем, разбира се, каква е целта на един медиен текст. Той има различни цели, които могат да се съберат всички в себе си на едно място, могат да бъдат разгледани и да бъдат част от един текст по-отделно. Но като цяло те са информиране, т.е. основната цел на един текст в медията, един медиен текст или текст в масовата комуникация е да информира. Той може да коментира, да речем да коментира различни видове политически събития, културни събития и да дава коментари, свързани с тях, които са много често свързани и с личното мнение на тези хора, които го коментират. Така че коментирането е друга цел на един медиен текст. Той може да подтиква към действие, т.е. той може да накара някой да направи нещо, да помогне, да свърши някаква работа, да организира някаква кампания или да стане част от кампания. Същевременно той може да влияе върху мислите и чувствата, което означава, че той може да оформя мнението, което също е много важен аспект от медията като цяло. И разбира се, той може да забавлява. Тоест всички от тези предавания, които ние ги гледаме по телевизията, свързани с забавление, няма смисъл да им избираме имената. Много от тях са свързани и с забавляване. Информирането, свързано е повече с новините, политически предавания и така нататък, докато онези забавление са свързани с пеене и всякакви други видове реалитета, нека дори така да ги кажем, но те също са по някакъв начин медиен текст, колкото и странно да ни звучи това нещо. На какви въпроси можем да зададем към медийния текст или казано по друг начин, на какви въпроси отговаря медийния текст? Един такъв текст трябва да отговаря на въпросите какво се е случило, кога се е случило, къде се е случило и кои са участниците в събитието или общуването, или и двете. Тоест, ако имаме един, да речем, репортаж, за който ще говоря след малко, ние ще кажем какво е събитието, кога се е случило, къде и кой участва в него. И стигаме до момента, в който трябва да ви кажа и различните видове медийни текстове, които се делят в зависимост от това дали са информативни или коментарни, печатни или електронни, т.е. печатни да се печатат на хартия или електронни, като всичките сайтове, които ние посещаваме, устни или писмени. Устните, разбира се, свързани с говорене, независимо дали е по медия, по радио, телевизия или интернет, и писмени, които могат да бъдат, разбира се, вестниците, но и различните видове сайтове. Тоест тези характеристики много се преливат в една в друга, но все пак те могат да бъдат ясно очертани, защото когато в един случай, ако четем вестник, ние четем такъв тип медиа, ако слушаме радио, е другия и така нататък. Първият вид медиен текст или текст в масовата комуникация е информационната бележка. Какво е характерно за нея? Тя трябва да бъде актуална, т.е. да казва за някое събитие, което се е случило съвсем наскоро или дори в самия ден. Трябва да бъде обективно, т.е. да представи информацията без лично мнение, а да го представи такова каквото е, такова каквото се е случило. Информационната бележка трябва да бъде кратка, т.е. лаконична и изчерпателна, т.е. в максимално малък текстови обем да се каже всичко най-важно, което ние трябва да знаем за това събитие. Заглавието трябва да бъде кратко, с ключови думи за събитието, което се представя. И разбира се, употребата на езикови средства, тук можем да кажем, че трябва да бъде основно думи с пряко значение. Основното глаголно време ще бъде минало свършено време и се използват основно съобщителни изречения. И това е най-важното за информационната бележка. Репортажът
е по-различен от информационната бележка. Той отново трябва да бъде актуален, т.е. за събитие, което се е случило съвсем наскоро или в самия ден. Но тук се вмъква нещо друго. Тук ние можем да кажем, че вмъкваме емоционалност на изказа, т.е. този текст цели по някакъв начин да въздейства на този човек, който го възприема. И именно за това по този начин репортажът става по-силен, по-добър и оказва много повече влияние на този, който го слуша, и той, да речем, може да предприеме действия, може да си направи някаква равносметка, може да направи някакъв извод, може да направи някакъв коментар, може дори да направи нещо следствие на този репортаж, и затова всъщност репортажите са толкова ценни, защото те не само ни информират и оформят мнението ни, но и те и ни потикват да направим нещо, в зависимост от това как ние го възприемем този текст като цяло. Той е диалогичен, т.е. в него може да се срещне елемент на, може да речем в един репортаж, може да има много кратък елемент, в който репортерът взима интервю от определен човек и неговото мнение става част от въпросният репортаж. И това може да се случва на няколко пъти в един репортаж, може да има едно участие на друг човек, може да има и друг човек и така нататък. Той трябва да бъде обективен, но се допуска и субективност, т.е. репортерът може да изказва и лично мнение, което е голямата разлика с информационната бележка. Репортерът, който прави един репортаж, може да казва неща, които дори и той си мисли за конкретния момент, за конкретното събитие или въобще за това нещо, за което той прави репортаж. Употребата на езиковите средства тук е по-широка от информационната бележка, защото в основата на един репортаж стои наративността, т.е. разказва се като история за някаква случка от истинският живот. Т.е. самият репортаж наподобява малко като история, той има интересно начало, има интересна същинска част, която ни обяснява какво се е случило и ни дава допълнителни детайли и информации за конкретното събитие. И разбира се, има и определен финал, който също е в много голяма степен въздействащ. Тоест, това, което съм написал тук, е, че може да има елементи и на описание, и на повествование. Описанието е да опишеш нещо, а повествованието е да разкажеш някаква история от събития, които са последователно или хронологично свързани в конкретна история. Използват се съобщителни и въпросителни изречения, но разбира се доминират основно съобщителните, но много често вие може да видите в началото на някой репортаж как всъщност започва с въпрос. Това е много често срещано, обърнете внимание на това. Използват се думи основно с пряко значение, но и думи с преносно значение, защото колкото повече преносни думи в преносно значение използваме ние, толкова по-въздействащ и толкова по-емоционален ще бъде един репортаж, който привлича всъщност слушатели или зрители и така нататък, но не трябва да се прекалява с думите с преносно значение, защото така по този начин може да се изгуби основният смисъл и основната идея на този репортаж. И разбира се, глаголите са в трето лице, единствено число и с основно време минало свършено време. А третият вид текст в масовата комуникация е интервюто, и той е много ясен, предполагам. При него имаме интервюиращ и интервюиран. Интервюиращият е този, който задава въпросите, интервюираният е този, който отговаря на въпросите. Има, разбира се, диалогичност, т.е. цялата идея на едно интервю е, че имаме структурата на въпроси и отговори. То може да бъде информативно или развлекателно, т.е. всяко едно интервю съдържа елемент на информативност в себе си, но то може да бъде изключително сериозно интервю, в което да се говори за много важни теми, политически, икономически, културни и всякакви други неща, духовни и така нататък. Може да бъде изцяло развлекателно, което само единствено може да ни забавлява, но и пак ни поднася някаква информация, и като цяло едно интервю въздейства на зрителя. Представям си, ако ви имате някой фен или ако сте фен на някой изпълнител или на някаква интересна личност, когато гледате интервю с него, ви е интересно. Аз лично имам много такива личности и когато гледам интервю с тях, е много интересно и научавам много неща от тях, пък и същевременно и се забавлявам, в зависимост от видеото интервю. И сега нека обърнем внимание малко на извличане и обработване на информация от медийни текстове. Извличането и обработването на информация от медийни текстове има определен алгоритъм, който ние трябва да следваме. Като начало, когато ние имаме определен вид медиен текст, ние трябва да определим неговата тема. Т.е. ние трябва да кажем за какво се говори, трябва да определим ключовите думи и подтемите на самия текст.
Същевременно след това трябва да направим и анализ на строежа на текста, т.е. ние трябва да обособим въвеждащата част, изложението и заключителната част, т.е. да ги разделим, да знаем коя част, коя е всъщност, кое е началото, кое е изложението и кое е финалната част. Разбира се, ние трябва да кажем в какво средство за масова комуникация е публикуван този текст, дали е във вестник, телевизия, дали е част от радио, не мисля, че ще се падне такава задача, защото е свързано с слушане, но пък кой знае. Може да бъде статия от интернет и така нататък. За каква публика е написан също е важно да се каже, да се има предвид. Какво е предназначението на текста е другият елемент, т.е. дали целта му да информира или да развлича. И разбира се, това, което трябва да отговорим и може би едно от най-важните неща е да кажем какво се е случило в този текст, кога се е случило, къде се е случило като място и кои са участниците в него. И разбира се, ние трябва да кажем какъв е конкретният вид на този текст, дали е репортаж, информационна бележка или интервю. Като интервюто то не може да се сбърка, но трябва да внимавате между информационната бележка и репортажа. И ако сте слушали по-внимателно това, което казах, вие би трябвало да може да идентифицирате кое е информационна бележка, която трябва да бъде по-кратка, избита, разбира се, а репортажът е по-разгърнат, в него има елементи на история, повествование и така нататък и така нататък. И разбира се, за финал, ние трябва да кажем какви езикови особености притежава този текст, т.е. какви основни изречения са използвани, в кое време е написан текста, думи с пряко и преносно значение. Всичко това нещо има огромно значение и като цяло вие дори бихте може да направите един план на текста и да запишете основната и най-важната информация, която излиза от него, когато ние четем, слушаме или гледаме конкретният текст. Или конкретното видео, или конкретното аудио, няма значение, но основно като цяло е текст, защото всичко е текст всъщност. Всеки един репортаж, всяко едно радиопредаване всъщност е текст. Така че, ако това видео ви е било полезно, ще се радвам много да натиснете палчето, да се абонирате за моя канал. Ако имате някакви въпроси, разбира се, ще се радвам много, ако ги коментирате в секцията за коментари. И ще се видим в следващото видео, в което ще говоря за художествен текст. Чао за сега!